Здравейте, скъпи приятели! Вие сте в зоната на свободата, а положението тук, както винаги, е хляб или свинец. Аз съм Тодор Беленски, но всъщност няма Бог знае какво значение кой съм аз, а какво ще обсъждаме днес. А именно, това, което се случи след изборите. Най-голямата изненада, поне според социолозите, беше партия Величие, която влезе в парламента, а доста бързо след това и се разпадна. За всички тези въпроси днес ни гостува господин Николай Марков, с когото ще обсъдим защо в крайна сметка това се случи. Господин Марков, искам да започнем малко по-отдалеч. Действително резултат на Величие изненада на голяма част от социолозите, тъй като, както вие сте казвал, на практика те ви даваха нула. Защо обаче цялата тази обществена енергия, която беше съсредоточена около вас и партия Величие, в крайна сметка в момента не среща това, което се очаква като резултати от хората? Първо да поздравя вашите зрители с това, че сме в зоната на свободата, поне аз така разбрах. И в зоната на свободата може да си говорим свободно. Така, моят урок специално е, че тълпата не е хубаво да те подкрепя. Тя бързо преминава от осана до рав с него, още преди да е започнала работа на Народното събрание. Не знам дали знаете, но ние до сега сме с временни пропуски за народни представители, всички депутати, и второ, нямаме правилник за работа на Народното събрание. На практика Народното събрание само изслушва разни хора, за да може да се запълни този вакуум докато влезе новия правилник за работата. Така че, вероятно да очакваш нещо от човек да свърши преди да започна работа на Народното събрание, при мен почна втория ден. Така че, какви са били свръхочакване на тълпата да направи още преди да влезе в парламента, не знам. Сега, друг е въпросът, че смятам, че този разговор не е релевантен към мен. Очевидно, така поне изявиха от партия Величие, че аз не съм нейн член, не съм нейн председател, не я представлявам и ред други неща. Тоест, не знам защо се отнасяте към мен, а не към госпожа Албена Пекова, която всъщност била председател и така нататък. Логично е вие като журналисти поне да направите справка в регистъра, да видите кой е председател и да извикате него да говори от името на партия Величие. Факта обаче се обръща към мен, значи се е случило някакъв форс-мажор в обществото. Явно разпознавате мен по някаква причина, по която причина очевидно други твърдят, че аз не съм носител на нищо свързано с партия Величие. Сега бяхте председател на парламентарната група. Аз бях и поздравен като председател на партия Величие на официален нейн конгрес, но очевидно и това не съм. Така че аз съм в един вакуум, че съм всичко, но всъщност нищо не съм. А вие сте тези, които трябва да разплетете това кълбо от интриги и лъжи, кой е всъщност и кой трябва да отговаря за онова, което се случи. Трябва да следваме документите, трябва да следваме онова, което се е случило и логиката на процесите, за да стигнем до това, кой носи някаква отговорност. Очевидно, аз не мога да свърша нещо за държавата на втория ден, при положение, че вече трета седмица или четвърта още нямаме пропуски валидни, оригинални, нямаме и правилник за работа на Народното събрание. И впрочем, кой депутат за последните 35 години е свършил нещо преди да започне работа на Народното събрание? Кажете ми един. А вече аз какво съм свършил за тия 10 дни, това е по-сложна тема и мисля, че тя въпрос вече отговорите ги дължа на разумните хора, не на тълпата. Какво се случи с партньорството ви с господин Ивелин Михайлов? Ако е имало такова партньорство и доколко добре го познавахте преди да влезете в партията и да станете лицето, с което свързваме Величие? Аз не съм влезъл в партия. Той каза, че не съм член на тази партия. И второ, той се представя пред всички ваши журналисти като обикновен член на партията. Той не е в ръководното тяло на тази партия, нито е в правилните съвети, нито нищо. До сега имаме, за първи път се случва обикновен член на партията да сваля депутати, да ги дига, да говори от името на партията и ред други неща, които се случиха. За мен това е изумително, че всички журналисти тръгнаха в някаква посока, но за мен това не са нелогични неща. Вие знаете ли някой член на ГЕРБ, примерно, който е свалял депутати, маха депутати, диктува на депутатите как да гласуват, примерно някой Койчо от Койнаре, примерно, който е член на ГЕРБ, обикновен, който диктува на Бойко Борисов какво да прави, как да го прави, кога да го прави. Нали все пак господин Михайлов са основателите на Величие? Аз нямам такива данни. Вие ако имате такива данни, покажете ги на вашите зрители да ги видят.
Той ви се представя самия, доколкото аз чух, че е обикновен член. Сега вие може да му предавате някакви други. Не знам. Но лично коректно ви се представя. Смисъл, това не е лъжа. А вече се оказа, че и аз никой не съм, така че очевидно се случват неща, които са в зоната на здраче. И аз ще ги оставя това на времето, защото знаете, примерно в едно семейство, дори мъж и жена, като се скарат, нали знаете каква пушилка се вдига. Ако влезете да ги оправяте още в процеса на пушилката, прави само зло. Ако някой от участниците почне да говори, пак става лошо. Само от дистанцията на времето се виждат истинските неща какви са. И аз смятам, примерно, че трябва да изчакаме определено време, за да се види реално какво се е случило. Докато сега има още пушилка и някакви хора говорят някакви неща, подхвърлят в публичното пространство неща без доказателства, някакви празни приказки, някакви такива логореи, които на практика нищо не означават. Това може да го прави всеки. Нали? И аз мога да кажа, вие сте жена всъщност, защо сте се целувал на гарата оня ден. Но не мога да си го позволя, защото това не е истина. Мога за всеки да кажа нещо, но когато нямам доказателства, какво представлявам аз? Аз не искам да съм клеветник, нито спрямо вас, нито спрямо никой. Затова казвам, че емоцията трябва да отшуми, да измине малко време, да се отдалечим от тази точка, в която се е получило нещо, за да се види реално кой да понесе последствията. Дали ще съм аз, дали ще господин Михайлов, някой трети човек или четвърти. Нали, това няма значение. Въпросът е, че трябва да бъдем повече търпеливи, а не да се увличаме емоционално по някакви обвинения, скълъпени, някакви подхвърляния в обществото, някакви неща. Това не е здравословно дори и за самото общество. Така си мисля. Ставайки дума точно за тази емоция, емоционално ли беше вашето решение да влезете в политиката или то беше дълбоко обмислено, тъй като вие сте публична фигура от вече доста време, изключително познат, популярен, съответно анализатор на политическите процеси. Както и да е вашето решение да влезете в оперативната политика? Много отдавна се готвя за това нещо, повече от 17 години. Може да се напише името ми, може да се пуснат тези аналитичните параметри на Google, на всичко. Аз съм активен в публичната среда. С най-големия рейтинг гостам почти във всички предавания, които се реализират и в подкасти, и в официални медии. Така че няма спор аз кой съм. Винаги съм бил публичен образ, открит. Коментирал съм тия неща. Да, подготвил съм се. Имам самочувствие, че съм добре подготвен. Имам самочувствието дори, че не съм направил нито една грешка и до сега. Но това е моето мнение. Вероятно тълпата не усеща така нещата. Вероятно на нея и трябва малко време да се успокои, за да може да види онова, което реално е направено, а не онова, което е внушено. Това казвам. Има ли външно влияние при избора ви да напуснете партията и натиск от чужда страна? Не мога да напусна партия, на която не съм член. Няма логика. Не е имал някакъв външен натиск? Няма как да напусне. Вие можете ли да напуснете ГЕРБ? Нали? Няма логика. Твърди се, че аз не съм член на тази партия. И то се твърди от ръководните органи. А вие какво ще кажете? Член ли сте? Аз вече ви казах. Втори път ли трябва да обяснявам, че бях поздравен на конгрес? Че съм председател на тази партия. Ако искате, питайте ме всяко с трето изречение. Аз ще ви казвам едно и също нещо. Задължението на тези, които водят документацията, с това нещо е да се преде в съда, да се впише по надлежния ред, иначе представлява документална измама, престъпление. Не е мое задължение да се вписвам сам някъде, ако съм поздравен. От кого е извършено това документално? Не мога да ви кажа. Мога само да гадая. Не мога да обвина в престъпление никой човек. Мен ме обвиняват лесно в престъпление, в предателство и там какво ли не чух за себе си, но аз не мога да обвина никой човек. Престъпник е този само, който е осъден от български съд. Но вие и вашите зрители са интелигентна публика, може да си направят собствени анализи, какво се е случило от малкото, разбира се, което казвам сега, защото аз не искам да помпя напрежение. Искам просто дори да се отдалеча от това време, да си говорим за сериозната политика в България, за това, което предстои да се случва и така нататък. Това са на махленско ниво такива взаимоотношения, които вече виждате, те са и в ДПС. Нали ги виждате? Виждате, че са в БСП. Днеска била заличена госпожа Нинова от регистрите. Доколкото разбрах, това са процеси почти във всички партии. Въпросът е, че хората искат откритост в политиката.
И за да има действително откритост в политиката, трябва да поне да се знае в партия Величие кой отговаря конкретно за това нещо, да стигне до съда и така нататък. Вие би трябвало да знаете. Председателя на партията. Кой да отговаря? Госпожа Албена Пекова, той не е господин Михайлов. Той ви го казва самия. Тази госпожа Пекова, доколкото аз знам, не се е явявала на избори, никой не я познава. Никой не се е явявала медийно, не е казала една дума. Но вероятно, ако следваме логиката на документите, би трябвало тя да каже какво да носи тази отговорност. Да носи цялата политическа отговорност за всичко, което се случило. Но нещата са по-различни. Във връзка с скорошните събития бих искала също така да ви задам един въпрос. Какво мислите за предложението в парламента да бъде създадена комисия, която да разследва дейността на господин Михайлов в исторически парк? И има твърдения всъщност, че хората, които искат да се направи такъв тип разследване, са ваш близък кръг от хора. Какво мислите за това? Вижте, аз чудя се, че съм взел 5 милиона, 50 хиляди, 1 милион, че съм се договарял с някакви хора. Аз чух за себе си всичко. Разберете, в тия 15 дни ли бяха, 20, аз няма нещо, което да не съм чул за себе си. Без нито едно доказателство, повтарям. Без нито едно. Аз открито казах, ако някой има доказателство за мен, за злоупотреби или за нещо, което да го внася или в прокуратурата, или да го, защото е престъпление, или да го даде в медиите, ако смятат, че такова. Всички медии да го даде. Но ако няма такова доказателство, трябва да мислиме вече в друга посока. Какво се случва? Добре, как тълкувате това предложение? Това предложение не може да го внесат независими народни представители. Второ, това може да го внесе парламентарна група. Ние нямаме такава. Да. Нашата се разпадна по настояване на господин Михайлов, неговите депутати, той така ги нарича 6 броя, които имат там някакви отношения с него, да напуснат групата, за да се разпадне. По последна информация, Възраждане до известна степен са подкрепили това решение. Не, ние не можем да го инициираме, това ви обяснявам. Ние нямаме право. Може да го инициира парламентарна група. Ние нямаме такива права. Ако Възраждане са го направили и това обаче пак не е достатъчно, трябва да бъде и гласувано в Народното събрание. Ако вече Народното събрание цялото гласува, вие трябва да си направите извод и го подкрепи какво се случва. Защото към всяко едно предложение за гласуване в зала има мотивационна част. Тази мотивационна част депутатите са запознати. Представете си, че са прочели, видяли са неща, които са достатъчни, за да гласуват за. И всъщност това не е никакво нападение срещу който и да е лице. Това е възможност или да се потвърди, или да се отрече дадено нещо. Ето има възможност, примерно, да се каже, няма никакви проблеми с когото и да било. Вие знаете, примерно и на мен да направят такава група да ме разследват, аз няма да се притесня. Ако ще да заседават целият парламент за мен, да събират каквито искат доказателства, даже призовавам, нека да направят за мен, няма проблем. Нито ще се оплача, нито ще се притесна. Няма от какво. Ако вече е проблем за други хора, защо се случва това нещо, вече трябва пак да мислим в определени посоки. Така че това е ситуацията. А вие или ваши колеги разговаряли ли сте с политическата група на Възраждане, парламентарната им група, за внасяне на такава... Не знам такова нещо. Аз лично не съм разговарял, не знам и други да са разговаряли. По-скоро смятам, че целият парламент е запознат с мотивационната част. Не Възраждане. Всички депутати са запознати с някои неща. Може би с много малко изключение, защото имаме казус, който е много сложен. За първи път в българския парламент. В какъв аспект? В аспекта, че аз лично обещах на избирателя да се осветяват някои процеси, свързани с начина, по който се управлява държавата. Може пък да има връзка с тия неща, знам. Тоест има отношение на исторически парк с начин, не, който се управлява държавата? оставете, това е бизнес, частен бизнес. Ние не говорим за исторически парк. Говорим за, доколко разбрах, тази временна комисия анкетна, тя за конкретно лице, не за бизнес проектите или за това. И вие свързвате исторически парк. Не е исторически парк проблема. Проблема е много по-глобален, много по-голям. Поне аз това прочетох. И тук цялата държава трябва да си каже думата. Не знам, разбирате ли, че парламентът е върховният орган. Всички държавни институции ще се произнесат
Те ще предоставят нужните неща, за да може обществеността да знае има ли проблем, няма ли проблем. Трябва ли да бъде ясно на обществото определени процеси, не трябва ли. Тоест това не е парламента, той не е съдебен орган парламента. Но парламента е висшия държавен орган. Той може да направи така, че да освети определени неща, чрез всички държавни институции. Това е ясно. Тук въпросът просто опираше до вашата позиция по отношение на... Аз не съм подписал нищо. А вие не сте бил наясно? Нито предложението, нито нищо. Не са ви запознали предварително? Така? Не. Сега прочетох нещата, които вече беше обявени от трибуната, от представител на Възраждане. Да. Добре. Но ги прочетох постфактум. Добре. Искам да ви попитам и още нещо, което е отново по последна информация. Защо напуснахте Нов български университет и има ли някакъв вид натиск? Не. Аз го напуснах на 9 и това е точната дата, на която бяха изборите. Защото нямам право да имам 2 трудови договора, действащи едновременно. Това е истината. Не е имало натиск нито от университета. Знам, че зад мене върват разни такива, да приказват разни неща за мен, поредните интриги и така нататък. Истината е друга. Не съм, аз лично си прекратих договор, отих в деловод човешки ресурси и това е заради такава процесуалния състав. Всички не е имало нещо друго като мотив? Не, това е на същата дата. Проверете да видите. Добре. На 9. Тогава, когато изборите, на същата дата ми е прекратен договор от мен, по желание. Аз не искам да преподавам повече. Мисля, че видях като дата 8, но тук не смея да споря. Не, това е вече техническа страна, защото там има едни срокове, които човешки ресурси там спазват. Входиране. Да, входиране. Разбирам. Но аз никой няма право всъщност, не аз. Всички колеги, има и други колеги оттам и никой няма право да има 2 договора действащи трудови. Съответно, вие, влизайки в активна политическа дейност, отказвате ли се от преподаването? Да. Цялостно се отказвате от преподаването? И без политическата дейност щях да се откажа. По каква причина? Имам собствен път. Минаха доста години и в тази дейност. Видях неща достатъчно. Направих достатъчно. Казани бяха зад гърба ми неща от непочтени хора, които бяха предостатъчно и съм взел своето решение. Студентите са тези, които най-добре казват кой е и какво е. Но аз няма да се боря за това. В общи линии аз присъствах там заради комуникацията с младите хора и за това, че можех да им дам нещо. И мисля, че им давах много неща. Но от тук нататък вече е работа на университета да си намерят друг преподавател и така нататък. Впрочем, те много хора напуснаха, не съм само аз. Така че... И там вървят процеси. Насякъде вървят процеси. Господин Марков, някой от членовете на партия Величие бил ли е привикван от посолствата? Не. От посолствата някой пряко. Първо, ние сме имали такива дни. Защо да ви викат посолствата преди да е почнало Народното събрание? Кажете ми. Преди да има правилник за Народното събрание или нещо друго, за какво сте им на посолствата? Какво да ви питат посолствата? Какво да искат от вас? Ако това се случва, това ще се случва в период, в който има конституирано Народно събрание. Вие виждате сега, дори вие знаете ли, ще има ли това Народно събрание? Няма го има. Вие, ако сте посланник, примерно, ще викате ли хора, които са от Народно събрание, което не знаете дали ще съществува след 5 дни? Зависи каква е целта на самото привикване. Аз какво може да бъде питам целта? За конкретен член, а по принцип дали има привикване. Няма за какво. Посолствата се занимават, когато има за какво и когато е конституиран даден орган. Когато може да вършите работа някаква. Гласуване на гласуване, подкрепа, не подкрепа и така нататък. В момента ние не сме в тази хипотеза. Ако няма правителство и не бъде гласувано, вие знаете, август месец са отпуски на народните представители, съответно насрочване на избори, отиване. За какво сте им на посолствата? Какво да искат от вас? Ами има една друга хипотеза. Да се състави правителство с нечий мандат в името на нещо. И от тази гледна точка, защото... Ако няма. Да. Кой може да каже, ще има? Ако правителство сега трябва да има, те имат достатъчно гласове. И ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Малко ли са? Със сигурност ще бъде такава конфигурацията обаче. Каква да бъде? Защото имаше публична информация, че госпожа Виктория Василева е говорила именно от тази гледна точка, че разговаряли, че се хваля... Кажете кой го казва. Откъде е източник?
Ами източника на практика са хора журналист. близки до господин Михайлов. Просто питаме дали е вярно или не е вярно. Сега, аз откакто чух неща, които нито едно вярно няма от това и всичко са абсолютно лъжи. Хиляди хора вече искат доказателства. Така е. И да, получихте ли едно? Така. Случай, То това може да продължи тая лудо до алилуя. Така е. Те казват. Не трябва ли да искате вие като журналисти доказателства? Едно. Искаме. Не получават. Искаме Но аз трябва да отговарям. Добре, но аз да. конкретно трябва да отговарям на всичко. А този, който, примерно, или тези, които хвърлят тия обвинения, не трябва да доказват нищо. Разбирате ли в какво положение съм поставен? И аз трябва дори да премълчавам някои неща и да ги подминавам, защото е обидно. Значи, когато двете страни, вие представяте, пак ще ви дам пример мъж и жена. Скарват се, един дължи за всичко обяснение, друг не дължи нищо. Кога ще се разберете? Нали, трябва и двете страни да имат някакъв ангажимент. Аз не съм обидил никой, не съм казал никаква клевета спрямо другия. Не съм обвинил, че нещо се е случило. Така. Срещу мен получих обвинение във всичко. Без нито едно доказателство да оставено и представено. И хора от партията, и хора, които ме познават лично, и хора, които са ми симпатизанти, лични говоря. Всички искат доказателствата. Хиляди хора вече искат доказателствата. И аз ги искам. Или в прокуратурата, защото повечето от обвиненията са свързани с НК. Направо в прокуратурата. Ако обаче не са за прокуратурата, по друг начин са, нека да бъдат в медиите. Но поставете се на мое място. Влезте в моите обувки. Всеки ден ви генерират по 30 обвинения. От село Бусманци. Някой говори. Как се чувствате ви? И ви да отговаряте на всичко. Аз имам семейство, деца, приятели. Аз как се чувствам? На мен ми е издадена смъртна присъда на свобода. Викат ми покойник Марков. Ще ме разпорят. Ще ви покажа в телефона са ми всичките неща. Къде идва тази атака? Ще видите това. Те и в Данс ги видях, и в ГДБОВ ги видях. За вас нормално ли е това? Господин Марков, ако има някакъв вид такава атака срещу вас, вие сезирали ли сте институциите по въпроса и откъде като цяло идва тази атака срещу вас? Вижте, аз съм човек от 20 години съм бил в службите, след това преподавателска дейност пак в службите, пътеките ги знам. Тук не е въпроса да се прави някой на интересен и така нататък. Аз смятам, че тук има някаква обществена лудост, която стига вече в измерения на някаква хистерия. А кой е проводника? Откъде Вие идва? кажете, от мен не е, очевидно. Нямате предположение Аз не откъде съм може да обвинил идва тази никой. атака срещу вас, така ли? Как да няма? Да, за това ви Но аз питам, не съм защото аз не прокурор, съм наясно. Но нито съм съдия, нито работя в службите. Има хора, които вече са извикани. Говорено е. Пак ви казвам, тук е въпросът, аз виждам те защо го правят. Искат просто до такава степен да се помпи общественото мнение, че някой луд просто знае, че в България има и психично болни хора, много, които да проявят нужната агресия. Но тя вече се настроя към деца, към жените да бъдат убити, към децата да бъдат унищожени. Има вече граници, които се преминаха много далеч, отидохме с тия неща. И не само към мен. И забележете, пак повтарям, преди да е започнала работа на Народното събрание. Аз бях лишен, кажете ми, аз, когато сега нямам парламентарна група, нямам право да участвам в председателски съвети, нямам право да участвам в комисии, нямам право да изисквам документи, които са поли на комисии, да влияя върху държава. Нямам право нещо. Как да си изпълня обещанията? Хайде ви ми кажете, ето, вие сте на мое място. С какво? С какви инструменти? На един ковач, като му вземете инструментите, какво става? Значи, Набавя нови инструменти. Не в това Народно събрание, нали? Няма как. Защото с това Народно събрание аз нямам група. И тя е разпадната по настояване, за да нямам аз достъп до властта. А аз не мога, като нямам достъп до властта, да работя. Няма как. Мислите ли да направите нов политически проект? И какви са ви плановете? Преди малко казахте, че няма повече, не виждате бъдеще в... Не, няма да ви цитирам, но казахте, че имате други планове от тук нататък. Тези планове включват ли нов политически проект?
Ами вижте, не трябва хилядите хора, които в крайна сметка са мои привържени симпатизанти, да увисват и да ходят с наведени глави. При положение, че всички стъпки, които съм направил, аз обещах две неща. Първото, че ще осветим процеси в държавата, които са порочни. За начина, по който се управлява държавата, включително и в парламента. Така ли беше? Второто обещание, което дадох, че ще създам правни предпоставки България да не може да бъде включена във война с жива сила. За 10 дни направих първото. Второто, извинявайте. Първото предстои да се случи. Кои създадените правни предпоставки? Ами, хайде, кажете ви. Според вас, като следите политическите процеси, какво се случи, за да се стигне до това нещо в Народното събрание? Имаше неща, които се случиха преди това. Те са свързани в една политическа нишка, в едни позиции. Достатъчно условия ли са тези неща, които се случиха България да не бъде включена във война? Да. Моите избиратели, примерно, които са по-интелигентна част, разбраха всички ходове. Други написаха в... Цялата политическа класа разбра моите ходове, какво направих. И заради това застана срещу мен всичките. Това е нормално. И настроиха всички външни срещу мен. И това е нормално. Нали? Защото знаете какво трябва да се случи. Знаете, че най-важното нещо е среща на върха. Нали така? Има ли по-важно от това България ще влезе ли във война или не? Разбира се, че няма. Няма. Смятате ли, че аз, опитният човек, ще изгубя фокус за какво съм отишъл в Народното събрание? Ще се занимавам с Сулю Пулев какво е казал, че някой ме е обидил. Ще се чувствам като ощипана девойка и ще се занимавам с него. Или ще гледам другото, на което мога да повлияя, докато мога да влияя. Аз знаех, че ще бъда изключен от възможности да влияя. Както и знаех, че във времето, в което съм там, мога да създам предпоставките, за да се случат някои неща. Повярвайте ми. Няма секунда, в която да не съм правил правилен ход. И сега ще ви кажа друго нещо. Когато един депутат говори от трибуната, нищо няма последствия. Може да си говорите каквото си искате. Това е цирковата арена. Може да си говорите каквото си искате, как си искате, даже може да псувате най-често по другите. От това няма последствия. Има наказания. Няма никакви наказания. Аз всякакви псувни отнесох аз. Лично. Това не се ли управлява по някакъв начин? Този процес въобще не се управлява вътре в парламента. Но това няма значение. Те са обезличени от самия парламент. Там нещата са други. По-важно е човек да не по-отишъл. А фокусът е да влияеш върху процесите на управление в държавата, не да говориш от фона на трибуната. Там говорят циркаджиите. А да взимаш управленски решения, от които следват други процеси. След това трети, четвърти, пети, докато в един момент се случат определени неща. Тоест предпоставки се създават, за да се случат определени неща. Само ви питам, излезе ли сега министър-председателя и каза ли, че България няма да участва с жива сила, а парите, които е предложено в официалното позиция за НАТО, ще бъдат единствено предоставени, ако има санкция на Народното събрание. Може ли обаче да се вярва на думи? Защото ми се иска да говорим за конкретни... Каза ли го това? Каза ли го? Министър-председател. Сега, преди 2 дни. Аз доста политически заявки съм чул. Не, това не са политически заявки. Официалната държавна позиция на среща на върха с НАТО не е политическа заявка. Това е и вашето становище. И вашето. Там, което ще се прочете, е позицията на цялата българска нация. Но тя подлежи, както сме видяли вече, на промени. Не. Тази позиция. Не, няма промени. Това е след, мисля, че е на 9-11 или кога е среща, вижте. Това е след броени дни. Добре, навързано ли е това нещо с тектоничните процеси, които протичат в ДПС и сблъска между Пеевски и Доган? Абсолютно. Даже е навързано с нашето присъствие, навързано е с срещата при президента, навързано е след това с искането на главче до Народното събрание да санкционира като прецедент състава и официалната позиция на България. Свързано е с това, че аз лично изисках изслушване на 3-мата външен министър, военен министър и министър-председател по темата за среща на върха и за официалната позиция. Всичко е навързано. Всичко е навързано.
Всичко е една нишка златна. Политическите процеси, тектонични, както ги наричате, са следствие на отказ от отговорност на определени среди, поставени на тясно. Ако българският президент беше отишъл като глава на делегацията, той щеше да прочете нещо, което не е писал и не е участвал в сътворяването. А какво очаквате да се случи от тук нататък? Казахте, че всичко е навързано. Кое е последното парченце от този пъзъл? Вероятно ще бъде прочетена позиция, която удовлетворява българската нация при среща на върха. Че България няма да участва с жива сила и с определени неща. А по отношение на пращането на оръжие, като тук не говорим за продажба, а за... Продажба не е лошо да има. Именно за това казвам, не говорим за продажба. Да, вижте, вероятно, аз прочетох позицията и секретната, и другата част, общата. Има параметри финансови, действително, които са смущаващи, но самия факт, че премиера дръпна назад, при положение, че господин Борисов трябваше да понесе цялата отговорност за всичко, след като президента отказа, ако си спомняте. Кога отказа президента? На следващия ден, след като минаха при него консултациите. Така ли беше? Тоест, вие сте оказали влияние на това. Това ли искате да намерите? Много хора оказват влияние. Много хора. А защо? Вие ги следите процесите, трябва да ги знаете. Има една част открита, една, която се стенографира, кой какво е казал, какви аргументи е дал. Моите аргументи бяха достатъчно силни и аз ги казах и на председателски съвет в Народното събрание, казах ги и при президента. Макар, че много хора мислят, масата мисли, че ако президента отиде, той ще каже друго там. Не, той ще прочете това, което е написал друг. И трябва тази причина той решил да не ходи изобщо. Не е по тази причина. Не е толкова емоционално нещата. Трябва да има предпоставки и причини. При това държавно творчески, за да откаже. И трябва някой да ги е създал. Трябва да има проблем в единството на нацията. Вие така ли мислите, че може да се обявяват неща, когато няма единство на една нация и президента така да си чете всичко? Той всеки един четет от Българска национална телевизия може да прочете нещо по-изразително, отколкото президент. При положение, че президента не участва. Не сте съгласни? Вие, ако сте на негово място, бихте ли прочели нещо, което не сте участвали в писането? Със сигурност не. Ама той беше поставен да бъде. И той беше поставен от сили политически, които твърдят, че са антинатовски. Някои. Сложна е политическата игра. Това искам да ви кажа. Но тя се играе, това е висшия пилотаж на един човек. Там трябва много неща да знаеш, трябва да вземаш нестандартни позиции, някой път дори хибридни, да провеждаш, за да може да се случи крайния резултат. Мен ме интересува крайния резултат. Дали България ще е включена или не, като жива сила и като оръжие не толкова. Оръжието не е проблем. Но живата сила, един войник, е много голям проблем. Пред избирателите аз казах, че нещо ще го направя. Цялата истина ще излезе описана, защото всичко това, което ви разказвам, има стенограми. Добре, които са написани държави, кой какво е казал и кой какво е застъпвал. Очаквате ли други държави да изпратят жива сила в Украина? Да. И кои? Всички натовски. Без нас? Да. Очаквам, да. Ние сме в сложно положение. Мисля, че българската конституция е императив. Поне аз на това държа, че нещо, което касае предвоенно или военно положение, е задължителна по конституция санкция на Народното събрание. А не позиция от министър-председател, от правителството. Знаете, в Конституцията има императив, който казва, че външната политика, отбранителната сигурност се осъществява от правителството. Но фази, в които има заплаха от война или включване в война, е санкция на Народното събрание. Така че Конституцията в случая защитава нашите права на български граждани. Друг е въпросът вече на голямо ниво как ще се разиграе това. Когато участваш в тия процеси, можеш да влияеш. Когато някой те изключва от тези процеси да влияеш, то трябва да се замислите кой пък го движи него. Кои сили движат човека, който те изключва от тия процеси да влияеш. И дали аз наистина съм проблема или съм част от решението. Това е много важен въпрос.
Лесно се вика разни го. Обаче трудно се осъзнават някои неща, които са много сложни. Не може човека, който държи бирата по цял ден или е изпаднал в някакви такива състояния да вижда тия процеси. Някои от начините, по които се осъществява държавната власт, не са на отворени врати. Но аз не съм изменил на нито една дума от това, което съм обещал. И съм направил само правилни крачки. Нито една грешна. Как виждате изхода от тези процеси? Има ли изход? Как казахте, че изходът е до край да преглътна онова, което... Както обясних вече, аз съм разпънат на кръста между двама разбойници от други разбойници. Какъв е ходът от там нататък? Библейската история как свършва? Знаете, тълпата какво казва? Пуснете Варава, разпънете праведник. Да, тук говорим конкретно за живата сила, за фронта. Не толкова за политиката. Има ли изход? Тя живата сила е функция на политиката. Тя няма да отиде живата сила без политиката. Нищо не тръгва просто е така. Всичко тръгва от политиката. Ако не бяха се случили определени процеси, ако не бяха се консолидирали една брой хора, които могат да влияят в държавното управление, ако не беше разиграна оная голяма игра при президента и ако не бяха се случили някои неща в Народното събрание, вероятно има сили в България, които щяха да карат по малко по-свободно. Сега нещата аз смятам, че са блокирани. Очаквате ли съответно да бъде съставено правителство с третия мандат и какво ни гарантира, че ако да кажем това се случи с ПП, ГЕП, ДПС и така нататък, няма в крайна сметка все пак да бъдат създадени основания и предпоставки да ни вкарат на война? Официалната българска позиция е депозирана в парламента. Тя не може да бъде друга. Тя е вече вкарана. Да, тя не е публична. Всеки депутат може да отиде да я прочете. И частта, която е публична, и частта, която е секретна, защото тя е разделена на две. В тази ситуация не си мислете, че ако има правителство, почва да променя това, което е внесено, защото то е процес дълъг. След това пак трябва да бъде внесено ново, пак да се разглежда и така нататък, като няма такова време. Това не е проста работа. Това не е като да си купиш нова риза или нова вратовръзка. Под външен натиск може ли да се случи? Ами възможно е и то се случват определени неща под външен натиск. Говорим за промяна на тази позиция конкретно. Ами вижте, ние като членове на НАТО и като ангажирани към този военен съюз, ние не можем да бъдем в противоречие с тях. Но има стъпки, които ако направим правилно и в нея участват хора, които наистина разбират висшия пилотаж в политиката, може да ни задмине, дето се казва, и тая чаша горчива. Защото, пак ви казвам, моето посвещение е върху това. Аз знам, че българските граждани, може би голяма част от тия граждани, които наричам тълпа, те искат да се случи по някакъв техен начин. Не знаят как, но да се случи сега. Може би смятат, че става като крещиш от трибуната на Народното събрание, викаш, няма пък, или риташ и блъскаш, псуваш лошите евроатлантици. И така не става. Просто мисля, че се намериха здрави сили, включително и в тези партии, които казвате ДПС и ГЕРБ, които разбират последствията от една позиция, която е небалансирана. В балансираната позиция е отговора на всичко. Надявам се, че ми разбирате. Абсолютно съм съгласен, че балансираната позиция е отговор на всичко. Въпросът е, че огромна част от българските граждани са лъгани вече колко години. Малко 35. Да, даже да кажем колко години. При това положение, казва се, има здрави сили в държавата, които искат да ни предпазят. Как, ако се стигне до този сценарий и се състави правителство с третия мандат, българските граждани да бъдат спокойни, че това правителство не е сформирано под различни договорки парламентарни, с които ние отново да бъдем поставени пред тази опасност? При факта, че аз съм политически изключен, вече да ползвам инструментариал на държавното управление, аз не мога да ви дам гаранции. Мога да ви дам гаранции, ако съм вътре. Така както ви казах за това, което съм направил,
и което е доказуемо. Тоест, има, как ви казах, документи, стенограми, в които всичко се описва. Всяка дума. Всяко решение се описва. Не ви говоря така. Да, някои са секретни, други са публични. Повече са публични. Аз отвътре гледам процесите и влия върху тях. Сега, когато съм независим народен представител, защото някой си така решил, или някой му натиснал копчето да приключи аз, не знам. Времето ще покаже. Аз не мога да ви дам гаранция. Не мога. И друго нещо. Ако се реализира мандат, поне това се говори в кулуарите, през мандат на ППДБ, който е единствено възможен. Нали, Възраждане също предлагат някаква формула, но тя беше отказана от ППДБ и от други. Сега, разбира се, нищо не е сигурно, докато не се случи. Но ви казвам, че за мен е възможен този мандат. Ако това е програмно правителство, в което е описано месец по месец какво ще се прави и какви ще бъдат позициите, аз също съм готов да го подкрепя. Защото аз искам правителство, което всеки един от вас знае месец по месец, ден по ден какво ще прави и какви резултати очаква. Ако ще водим война, нека се опише. Обявяваме, ще водим война с Русия, ще биеме и така нататък. Нали да е ясно? Това не е ли прекалено рисковано? Ако се опише така, може да настъпи гражданска война. Добре, ако го обявят утре, пак не е ли гражданска? То във всички случаи, ако нещо се случи, е гражданска война. Нали това искаме да избегнем? Според вас откритото управление, разписано месец по месец, ден по ден, не е ли най-честният начин? И това не блокира ли лошите сили да действат в антибългарския вектор? Нали знаете, че който иска да лъже, ако му кажете, че трябва да каже истината, това е най-страшното нещо за него. Защо да не подкрепим човек, който иска да работи честно, открито? Нека да го видим кой е този смелчага. Нека да го видим кой е този, който ще опише точно всичко, да е ясно и сега да е ясно. Утре. Ако има правителство, утре да е ясно разписано, това ще се прави, това ще бъдат последствията, това сме решили, така нататък. Нека български граждани после да кажат, искат, не искат и така. Другото, знаете ли какво е? Да се прояви правителство по принцип. Това, което искат. Правителство по принцип означава, че ти гласуваш едно правителство, което не знаеш какво ще прави. И то каквото и да прави, го прави от твое име, защото ти си го избрал. Кой е честният вариант според вас? Това, което предлагам аз или това, което предлагат те? Ние сме единствените, които предложим програмно правителство, разписано в месеци и дни. И аз смятам, че това е най-правилно. И до сега, ако сега има група, пак също щях да предложа на висше държавно ниво. Казвате ние. Интересно е, вие сте експерт по национална сигурност. Съответно, можете ли да кажете дали очаквахте нещо такова да се случи в величие и просто използвахте възможността да влезете за да изпълните вашите цели, а те съответно пък използваха вас, или това ви дойде като някакъв нож в гърба? Вие защо се обръщате към мен тогава? Що ме поканихте, когато говорите за величие? Ако говорите за те, вие тях познавате ли? Става въпрос тези, които примерно, в момента... Бена Пекова познавате ли? Не познавам. Защо не се обръщате към нея да ви обясни? Очевидно, щом се обръщате към мен, значи вие сте разпознали, както и всички български граждани, мен. Може да сте били излъгани от самите тях. Но това не е важно, пак ви казвам. Това да кажем, че са в графа семейни проблеми. Важна е държавата, разберете. Важно е къде отива политика, защото утрешния ден, ако пламне държавата, какво случва в величие, няма да има никакво значение. Дали се разпадва или не. Няма значение аз какво съм казал. Въпросът е, ви очаквахте ли в величие като ракета носител да се случат тези процеси, които се случиха, или аз очаквах, че ще бъда спрям много бързо. Тоест не сте изненадан от това, което се случи? Не. Да. Аз бях убеден, че ще бъда спрям да действам и спрямо това, което направих, дори можех да предположа кога ще се случи. От хора отвътре? От хора отвътре. Да. Винаги има хора отвътре. И в другите партии. Има и в ГЕРБ, има и в ДПС, има хора отвътре. И във Възраждане видяхте, че има хора отвътре. Нали видяхте как в определени моменти се натиска копчето и се взривява. Насякъде има.
това е един от механизмите, които са порочни в държавното управление. Хора отвътре. Вие хубаво да ги нарякохте така. Пак ви казвам, на мен факта, че всички застанаха срещу мен, при положение, че знаят на какво повлях. Знаете ли, президента с какво започна обращението си към нас? С кои думи? Вие объркахте в парламентарната аритметика. Така беше. Това беше. Как беше? Така беше. А съзнавате ли какво казва президента? Че ако не сме били ние, нещата са били ясни. Какво ще се случи? И оставете, че присъстваме, объркваме аритметиката, ами предприемаме ходове, които вече съвсем друга посока. Ходове, конкретни, с конкретни управленски решения. Вие мислите, че аз не знам, че съм в минно поле ли? Знам, но нямаше друг избор. Знаете, има моменти в живота, когато трябва да вървите напред и в минно поле, дори да знаете, че сте в него. От тук нататък с кого смятате да действате? С партии, които са вътре в момента в парламента или с сили, които са извън парламента? Зависи от въобще дали ще го има парламента, защото ние в момента сме в хипотеза, че не е ясно дали ще има нови избори, ще има правителство. Говоря към този момент, когато си говоря с вас. Логично е да има правителство, според мен, макар че други казват, че не, защото бюджетът е пробит много. Имаме проблем с бюджета. Няма кой да приеме бюджета, няма да има пенсии, заплати, нищо. Редовно правителство, каквото и да било, той, впрочем, Борисов намекна за това, ако си помните, каза поне да оправим бюджета. Помните ли за правителство на малцинството, което той предложи? Обаче от друга страна, после пък каза, отиваме на избори. Ами вижте, там вече са игри. Знаете, Борисов днеска казва едно, утре друго, в други ден трето. Това не му обръщате внимание. Нали? Това са малко женски такива състояния, дамски. Но говорим за сериозната компонент, сериозната част. Наистина има проблеми в бюджета. Очевидно прогнозите и другите не са състояли и държавата не може да изпадне в колапс. Това ми дава основание да мисля, че вероятно ще сгубят нещо, дори да е само заради бюджета. Защото няма как държавата остане без заплати, без пенсии. Ще сгубят нещо временно, нали? Предполагам. Това го налага бюджета. Другото, което е, не си спомням друг човек, но аз първи прогнозирах, спомнете си при участието ми при Гърбовски, кога беше, вижте го, извадете го, ще видите. Пръв казах, че кораба Титаник ДПС ще се разпадне и вероятно на дъската, там когато се разделят Леонардо и Ди Каприо, ще бъде господин Пеевски. Вижте, извадете интервюто. Помня го това ваше участие. Така. Гледала Друг преди мен казал ли го е това? Действително не е имало такъв. Очевидно, искам да ви попитам тези и политически нещо друго. процеси, които се случват сега, са били възможно предвидими в миналото. И всичко, което сега наблюдавате като процеси, за мен не са нови, не са изненада. Те следват една политическа логика, която за мен е непрекъсваема във времето. Аз не гледам определените филмчета, например като латиноамериканските сериали. Аз гледам всичко във времето. За мен тия неща са абсолютно ясни. Но пак казвам, не е важно това. Важно е възоснова на тия неща, вие какво ще предприемете, с какво ще бъдете полезен. Защото ако аз не можех да бъда полезен на държавата си, на тия, и на българите, на които съм обещал нещо, за какво съм там? Депутатите, които се отцепиха от партията на Величие, пак ще ви върна малко към тази партия. От групата. Извинявам се за... Да. Смятат ли да ви подкрепят в бъдещ проект и всъщност това ли е била мотивацията да се отцепят от тази партия? Значи пак ви казвам, не са се отцепили от партията. Те са членове на партията и там зависимости с господин Михайлов, доколкото знам. Те го обявиха публично. Тук говорим за парламентарната група. Парламентарната група не е нужда да е членове на партията. Добре, конкретно хората, които... Сега, хората, които се отцепиха, аргументът им беше такъв, че аз не трябва и Виктория Василева нямат право да бъдем достъп до държавното управление. Тоест, разпадат групата да падне под 10, за да няма група. Аз по-голямо политическо влияние от това няма. Защото аз вече съм лишен от всичко останало. Когато нямате 10 човека, повече от 10, да и повече, вие не можете да се чуете като парламентарна група, което означава,
лишени от всички инструменти на държавната власт. Сега тези избиратели, които са били към идеята, която сме говорили, те да си направят изводите, защо се случват някои неща, кой стартира тия процеси. Ние наистина ли не трябва да участваме, т.е. аз наистина не трябва да участвам да влияя върху процесите или трябваше да продължа да влияя. Те трябва да си отговорят на тия въпроси, но не аз съм се оттеглял. Аз не съм се оттеглял. Просто групата ми беше разпадната по заповед отвън. Сега, кой вече е заповядал на то отвън и отзад, пак казвам, има неща, които са сложни. Очевидно, просто, да, предава се емоционална компонента на всичките тия неща, но повярвайте ми, емоцията е само едната страна на монетата. От другата страна има и здрав разум. Факта, че всички бяха срещу мен, трябва да ви говори кой съм аз. Беше много интересно, между другото, че един наш колега влогър, Станислав Цанов, направи така 2 поредни видеа, свързани с партия Величие. Не знам дали сте ги гледали. Да. Имаше интересни неща в тези видеа. Господин Цанов, правилно ли според вас напипва нещата или не разбира самата същност на процесите с това, което публикува? Аз не мисля, че господин Цанов се занимава с партия Величие. Господин Цанов е много по-голям от това. В партия Величие няма нищо интересно. Има Бена Пекова, някой си подставено лице и 5 човека. Там няма нищо интересно. Господин Цанов, мисля, че се е прицелял доста по-нависоко. И вероятно разбира моето присъствие по начин, по който малко хора го разбират. Тогава защо в едното от видеята каза, че не подкрепя вашето решение да влезете в политиката? Защото е длъжен да го направи. Така трябва да бъде. Вие обсъждали ли сте с него процесите с оглед на тези видеа? Не съм. Аз знам какво прави, защото познавам го отдавна. Но не обсъждам в процес на водене на битки, не обсъждам подобни неща. Разчитам на интелигентността на хората, които познавам и на които вярвам, да усетят пулса на нещата. И аз мисля, че той е един от хората, които усеща пулса. Може би не знае цялата картина, но върви в правилната посока. Впрочем, това се случва и с други хора, журналисти и хора, които имат по-силна интуиция, които карат на емоционална интелигентност, обикновено се объркват и тръгват в грешна посока. Или които, разбира се, са зависими по някакъв начин. Но по-интелигентните започват вече да се ориентират в голяма част от процесите. Цялата картина, разбира се, я знам само аз. За сега, но не е времето да... Как да кажа? Сега е времето на разни го и трябва да изкараме до възкресението. Такъв е пътя на всеки политик в света. Най-големите политици в света са били отречени от цялата си общност. След това приети с цялата слава. Кои, например? Всички. Включително е Чърчил, вземете най-големи. Той знаете ли кога се реализира като политик? На 76. През другото време е в черен печат. Дори той самия казва на всички: не е важно какво говорят за мен, важно е да изписват правилно името ми. Така. Но на 76, след 76, знаете, че няма в света някой, който не знае името му. И не знае всичко, каквото е направил и казал. Така че винаги пътя към славата винаги е осана, рафни го, възкресение от мъртвите. Човек трябва да умре, да е готов да умре, дори приемете го като метафора, за да оживее. Това малко звучи като предварително премислени процеси, които трябва да се случат, за да се случи нещо по-голямо. Вижте, аз съм преподавател. Едно от нещата, които преподавам, е разузнавателен анализ и тактически криминален анализ. Това е висша математика. Според вас, дали нямам представа за процесите? Философията на процесите е моята сила. И аз съм е доказал. И с неща, които съм казал, че ще се случат. Нещо съм баба Ванга. Защото ако следите
дълбоко в философията на процесите и знаете зависимости и функционалните връзки между матриците, всичките ще видите, че в един момент изводите са еди какви си, като решаване на система от уравнения. Задавате параметри, разширявате система до нужния брой уравнения и решавате. Така се прави всичко. Живота е логика. Живота не е хаос. Хората имат усещане за хаос, но реално не е. Онова, което вас ви изненадва, то е защото не знаете. Ако знаехте някои неща, те нямаше да ви изненадат. Нищо в това, което се случва пред очите ви, не е изненада. То е просто част от незнанието на хората. Аз влезох в политиката именно заради моите способности. Заради предизвикателството да се проверя в най-висшия талон онова, което са ми способностите. Да, някои неща, да кажем, че съм се направил, че не ги виждам. Или така е трябвало да бъде, може би така е и трябвало да бъде. Но аз винаги съм казвал, дори в предизборна кампания, влизам, ще видите много неща, които няма да ви се струват логични. Влизам по хибриден начин в политиката и много хора няма да разбират онова, което ще правя. Но аз знам къде отивам, знам при кого отивам и знам какво трябва да свърша. Това съм го казал на всяка среща от 50-те с обществеността. И тези, които са ме слушали, са го запомнили. Да, всичко е предвидено. Всичко е матрица, ако това ме питате. Има ли някаква грешка във всичките тези тактически ходове, които сте направили до момента? Усещате ли някаква ваша грешка? Не, нито една. От обществена гледна точка, грешката ми е една. И тя се казва Ивелин Михайлов. Но от моя гледна точка нямам грешка. Дори той не е грешка. Но той не го знае. Никой не е грешка. Просто не всичко мога да обясня към определен период. Ще мине малко време и ще разберете, че съм бил прав и съм правил правилни ходове. Тогава да зададем един малко по-абстрактен въпрос. В големия шахмат гросмайсторите понякога са готови да пожертват някоя фигура. Вие какво сте готови да пожертвате за голямата политическа игра? Вижте, във всяка война, знаете, аз съм и военен човек, има допустими жертви. Така се наричат. В момента на Украинския фронт са около 1 милион вече станаха от двете страни, допустимите жертви. Аз колко трябва да съм готов да дам, за да постигна целта България да бъде съхранена? Би трябвало да имам психика да давам жертви, нали? Само който няма психика да дава жертви, само той не може да бъде водач и ръководител. Не може без жертви. Знам, че на хората им звучи зловещо, но война без жертви няма. Именно за това задам този въпрос. Аз знам. И правилно го задавахте. На време. Има жертви. И ще има. Винаги ще има жертви. Но не са важни жертвите, това искам да ви кажа. Важна е целта. Най-важна е целта, защото тя е идеала. Ако ние преследваме идеалите си и жертвите са допустими, защото има и недопустими жертви. Как го определяме това? Цената? Вижте, това вече е въпрос на вътрешен морал и на устойчивост на самия човек, който ръководи. Един ръководител трябва да знае, че трябва да има така наречената морална везна в себе си. И когато взимаш решение, трябва да знаеш, че понякога трябва да си готов да късаш и от своето, ако се налага, в името на голямата цел. Що се отнася до голямата шахматна дъска? Около тази дъска в България са 30 човека. Публични лица или не публични лица? Повечето са не публични. Не са много. Това искам да ви кажа. Не са много, но са много добри играчи. На колко високо? Много. Те управляват всички процеси в България, които се случват. Даже онова, което ще ви се случи след 2-3 месеца, пак те го управляват. Тук не говорим за някаква завера. Не. Няма никаква конспирация в това нещо. Става въпрос за хора с конкретни имена, адреси. Да, някои от тях не живеят в България, но истината е, че изненадите са малко. Те са по-скоро част от необходимото за пред хората.
Повечето от процесите, които се случват, особено в държавното управление, са 100% контролируеми. Някои трябва да изглеждат неконтролируеми, или че ги правят други лица, или че те са съществените, но истината е съвсем различна. Затова ви казвам, че на тази голяма шахматна дъска до нея трябва да стигат само хора, които могат да играят голям шахмат. Там глупаци не стигат. И хора с празни приказки, с веене на байраци и с всякакви други работи не може да стигнат до там. Те остават на ниво байраци. Но обществото е крайно време да разпознае истинските си водачи. С сърцето, не с очите и не с ушите си. Ушите са най-вредни. А смятате ли, че обществото вече е започнало лека по лека да разпознава политическите водачи и да разпознава и заплахите? Вижте, все още сме, как да кажа, сме най-стария народ в Европа и то е така. А в същото време се държим като деца. Ето давам ви пример с мен. Как искат да постигам резултати, когато няма парламент? Още не е почнал. Какво е това? Моите деца искат да им купям нещо, когато магазинът е затворен. Снощи моето дете ме кара да му купувам камион в 1:30 през нощта. От Джъмбо. Мога ли да му купя камион от Джъмбо в 1:30 през нощта? Но на него му е простено, защото е дете. Нали така? А на хора, които претендират, че имат зрялост, възрастни хора, как трябва да се отнасяме с тях? Трябва да се надговаряме, трябва да се хвърляме кал, трябва да се опетняваме. Или най-мъдрото е човек да си замълчи? Да, но ако си замълчи, това може да се възприеме и по много други начини, като отстъпление. Това е разпятието. Ако не си готов за разпятието, за нищо не си готов. Човек трябва да осъзнае силата на разпятието. Докато не те забият на кръста и не умреш, ти не можеш да станеш, да си свободен. Страхът от разпятието, он е страх, който принизява човек. Вътрешният човек във всеки от нас трябва да е готов да умре всеки един момент. И то да бъде разпънат от най-близките си. Майка, баща, деца, жена. Не жали общество и така нататък. Всички трябва да се отрекат от тебе, за да можеш да станеш високо дърво. Кажете ми, защо, примерно, желязото и стоманата, защо я каляваме? Защо е нужно да я каляваме? Такъв е процесът. Такъв е процес. С хората е същия процес. Вътрешният човек на всеки един от нас, докато не бъде разпънат и проверен и той оживее, да остане сам там, някъде. Отречен, оплют, обраган. Често давате библейски примери, обаче Феникса не е точно библейски символ. Чия беше идеята за Феникса? Предположете. Направете обосновано предположение. Ами вие говорите за разпятие, да. Възкръсване от пепелта, някак си ми се връзва. Според вас, кое е? Предполагам, че сте вие, но питам. Не съм аз. Не сте. Не. За Феникс не би говорил. А чия идея е този образ? На човек, който може да си позволи подобни неща. Какви ще са отношенията ви? Всъщност отношение е силно казано, но какво ще се случи от тук нататък между вас и господин Михайлов? Вижте, нека така да ви отговоря. Аз нямам обвинение към него, каквото и да е направил, да е казал. Защото в живота на човека така се случва, че като се движи, едни хора идват, след това си отиват, отдалечават сами. Пътя ви продължава на вас. Не ви ли се е случвал този процес? Идват едни хора, вие смятате, че това са правилните хора, кълнете се в тях, имате, след това те си тръгват по някакъв начин, заради нещо неразбираемо за вас. Някак си живота Господ събира хората, когато те са необходими и след това ги отдалечава, когато вече не е необходимо. В този процес ние сме средства. Всички. На един Божи промисъл. Така че не може да бъдем хората, които са ни наранили или които са ни помогнали. Може само да приемаме, че така е в живота, така се случва. Просто когато сме си полезни един за друг,
Господ ни приближава и се случва нещо полезно. И когато спрем да си бъдем полезно, ни раздалечава. В този смисъл аз мятам, че всичко е за добро. Няма нещо в живота на човека, което да не е за добро. Въпросът е ние как преработваме онова, което ни се случва в съзнанието си, в мозъка си. Ако ние преработваме като зло, то за нас става зло. Ако обаче го приемеме, че това е част от доброто, което трябва да ни се случи, то тогава нещата изглеждат по друг начин. В този смисъл аз мятам, че не, господин Михаил. Всеки един човек в моят живот, който е дошъл, аз съм го благословил. И този, който си отишъл, също съм го благословил. Защото знам, че единия и другия са дошли по Божия промисъл и всичко е било за добро. Какво усещаме ние днес, няма никакво значение. Не смятате да предприемате действия? Какви действия? Действия в посока, например, разследване. Не разглеждате ли това като някакъв вид предателство? Вижте, аз не съм държавен орган. Нито прокурор. Да разследвам нещо. Знаете ли, пак така ще ви кажа, всеки човек върви към собствената си Голгота. Може би господин Михаил ще разбере, че не аз съм му проблема. Както аз разбирам, че не той ми е проблема. Всъщност няма проблем. Но той, ако неговия път към неговата Голгота води до това, което си мислите, за което ми задавате въпроса, той ще стигне до там. И това не зависи от мен. Въобще не зависи от мен. Знаете ли аз колко неща се искам да се случат и се употребявам много енергия да се случват и не са случвали. А неща, които така само съм побутвал съвсем леко и те веднага се случват. Искам да кажа, че хората са 50% волята им, 50% от събитието. Другите 50% е Бог. Вие можете да искате много неща, но вие не разполагате нито с вашия живот, нито с живота на другите. Как ще се случат нещата е Божия воля. Вие може само да присъствате разумно в този процес и да следите знаците, които ви дава живота. Той винаги дава знаците. Както пътните знаци са по пътя, представете си, ако ги нямаме, ние как ще се ориентираме. Така и в живота ви дава, всеки ден ви дава знаци за дадени неща. Нямате предварителен план и се осланяте на външните знаци. Аз винаги имам план. Защото прозвучава когато касае по друг начин. Целите, винаги имам план. Когато касае постигане на големи цели. Но относно хората нямам план. Разбирате? Нямам никакви планове за хората. Аз не мога да влияя на тия процеси, защото нямам и право. Всеки един път, когато посегнете като право към живота на другия, трупате неща в своя живот. Поне за мен така са нещата. Колкото по-стоите неутрален към живота на другите, дори да ги обичате да са най-близки, толкова по-вече имате чисто сърце и здрава личност. Всеки човек сам трябва да избере дали да бъде праведник или грешник. Дали да бъде до вас или да си отиде от вас. Дали да ви бъде съмишленик и другар или да бъде ваш враг. Всъщност, на мен най-много са ми изградили враговете ми. Те най-много са ми помогнали в моя живот. И аз няма как да не съм благодарен. Мой приятел не ме е правил по-силен. Приятелът ще и до тебе, ще ти казва нещо, утешава или ще помогне с нещо, което може. Но врагът те прави стомана. Врагът ти дава онова, което никой не може да ти го даде. И не защото той ти е реален враг, а защото неговата роля е такава. Просто ролята му е определена да бъде такъв. След време този враг може да ви бъде най-големия спасител. Между другото, на мен са ме спасявали 3 пъти съм имал случай да си загубя живота. Най-големите ми врагове са идвали и са ми протягали ръка. И са ме вадили оттам. Не приятелите ми. Приятелите се отричат от теб. Враговете идват. Затова казвам, че човек трябва да бъде внимателен с хората. И днешния враг утре може да ти бъде най-големия спасител. Всичко е Божа работа. Но човек трябва да следва своите добродетели. Човек трябва да се пълни с добродетели и ценности и да устоява с тях. Дори всички да се отрекат от теб,
ти трябва да се градиш в себе си добродетели, а не да градиш такива лоши чувства. Или избираш да си храс, или дърво. Едно от двете. И ако избереш се дърво, да знаеш, че силните вътрове тебе ще брулят, тебе ще ощят, но пак казвам, всичко е за добро. И в живота, както казва един мой приятел, няма нищо случайно. Вървейки вече към края на разговора, тъй като най-голяма добродетел да ви пържим твърде дълго в леко задушевното ни студио, да попитам, доста години ви следя и винаги сте давали заявка: моята битка е с мафията. Съответно, поведохте ли тази битка с мафията, от кога я водите и съответно в решителен стадий ли се намира? Нали виждате колко продължи моята битка с мафията, когато в ръцете ми имаше инструменти на държавната власт. Дали аз бях член на... Доскоро бях член на съвета в парламента. Нали доскоро инструментите на държавната бяха в моите ръце. Видяхте ли колко време останаха тези инструменти в моите ръце? И пак съм благодарен. Защото така вече им знам имената. Това не е проблем, който се случи. Той е част от решението голямото. Напротив, щом се е случило, значи аз съм имал нужда от този урок. И така трябва да се случи. Повярвайте ми, ако не е трябвало да се случи така, кой какво ще каже, кой какво ще направи. Но, моята борба, мафията казвате, не виждам хора много в България, които могат да проведат тази битка. С микрофони по улиците и с викане не може да стане. Борбата с мафията е борбата с интелигентността на човек. Мафиотите не са глупаци. Това са високо образовани хора. Хора с много способности, много възможности, с много голям емпиричен опит. С изключително добре позиционирана външна мрежа и подкрепа. И финансов ресурс. Да. Мафиотите не е... Борбата с мафията не е за всеки ум. Още повече последствията. Вие защо смятате, че има много борци срещу мафията? Има. Защото мафията не им обръща внимание. Защото за тях те са японски петлета, които подскачат. Защото те дори не могат да стигнат до това какво е мафия и кои са те. Не могат да стигнат до имената им. Тук може да се нарича мафия, примерно, селския кмет на Горно Уйно, примерно. Така това е мафиота на България и ще го унищожаваме. Тук може да се нарече мафиот някой депутат. Утре може за мен да чуете, че съм мафиот. Имаше един период, миналото ли по-миналото Народно събрание бяха седнали всички там шефове на парламента и се наричаха всички мафиоти. Един вика, вие сте мафиоти, други. Това беше най-смешната част от това, в която всички са мафиоти. Но то е част от народното творчество. Що се отнася до моето, което възможности ми? Един от курсовете, които водех, са противодействие на организираната престъпност, тактически криминален анализ. Мисля, че имам способностите и знанията как се правят тези неща. Но не могат да се правят по начина, по който семпли ум мисли. Не може. Защото става въпрос за много сериозно нещо. Много сериозно нещо. С много сериозни последствия. Не само за човека, който го прави, а и за много други. Честно казано, аз исках тази борба не за друго, а за да се пробвам. Приемете, че е сантиментално. Просто мисля, че мога. Да се пробвате или да я водите до край? Да я проведа до край, да. Разбира се, това няма да спре. Поне не мисля да спирам. Но трябва да намеря здрави съмишленици. Хора, които са здрави личности. Сега вече знам, че не ми трябва тълпа. Знам, че ми трябват хора прецизни, хора устойчиви, хора разумни. Не са много в България такива хора. И когато стигнем до формата, до начина, по който вече трябва да се генерира такъв човешки ресурс и потенциал, мисля, че тогава ще сме на здравия път. И част от урока ми е това, че да не тръгвам на дълъг път с глупави хора. Може би това е най-важният урок, който сега научих. Глупавият човек, той е много амбициозен, много приказлив,
много така говорящ, дългорящ, много устремен. Дори изглежда така, че е почтен. Но той си остава глупав човек. Или глупави хора, не говоря за някой индивид конкретно. Обикновено човека, който мълчи, умният човек. Който знае повече да мълчи, по-малко да говори. Според мен, умният човек мълчи, глупавия говори. Смятам да направя нова матрица, в която да намеря уния, които стават за този дълъг път. Хора устойчиви, хора, които имат вече собствени личности. Хора, които не се влияят от една жена на пазара каза, някой какво мисли, какво е сънувал тази нощ, как се е такова, нали. Тия неща трябва... И такива хора трябва да има, разбира се, те са част от пейзажа, но за големите неща, които трябва да се случат в България, трябват големи хора. Големи личности. И аз смятам, че в България ги има, но просто са много разединени. Аз смятам, че много пъти съм казвал, се съмнявам в хората, които са намерили истината, но харесвам хората, които я търсят. Очарователната ми партньорка има ли някой последен въпрос или да закриваме? Ние изчерпахме абсолютно темата, според мен, и вече е време да приключим разговора. Господин Марков, нашия дневен ред е изчерпан. Вашия допуска ли още нещо, което искате да кажете на нашите зрители? Да им пожелая първо здраве, защото когато нямате здраве, нямате нищо. Малко по-голяма устойчивост. Оглушейте за лъжата и си отворете ушите за истината. Усмихнете се на живота, ако искате и той да ви се усмихне по някакъв начин. И не виждайте във всичкото и във всеки злото, защото ако виждате злото, то произлиза от вашия поглед върху него, а не от това, че реално стои то върху срещу вас. Малко по-дисциплинирани трябва да станем, малко по-обрани в емоциите си, за да не изглеждаме глуповато пред другите народи, защото според мен не толкова другите ни пречат, колкото ние сами на себе си вътре. Нека да намерим силите да възмъжеем и мъже, и жени заедно, за да може да изградим онова, от което имаме нужда с правилните хора. Защото ако подберете неправилни хора или хора, които нямат възможности да свършат нещо, дори да имат най-добри намерения, то тогава сме на грешен път. Благодаря ви на вас като млади хора, разбира се, че ме поканихте да проведем в този момент този разговор. Надявам се, че метафорите не са били твърде много и уморителни за вашите зрители. И се надявам, разбира се, както навсякъде съм казвал, че след всеки разговор човек трябва да си тръгне по-голям, отколкото е бил преди него. И се надявам и тримата да бъдем така. Благодаря за вашето гостуване, за интересния разговор. Може да предоставим на нашите зрители и още едно пожелание, да дадат някой друг лев в Patreon и в Revolut, че да може да не пържим гостите си за някой друг климатик в студиото. Направете го. Благодарим още веднъж, че ни гледахте. Ако разговорът ви е харесал, дайте палец нагоре, споделяйте го, абонирайте се за нас в Patreon, подкрепите ни както можете. Знаете, вече и нашата образователна инициатива също има нужда от подкрепа, така че ако смятате, че работата ни е смислена, всеки един от вас може да се присъедини. Благодаря ви, че отново бяхте с нас.